Здравейте, аз се казвам Неделчо, той се казва. Добре. Ние си направихме издателство Fiction Fabric, което много го бърка с някаква фабрика, а то чисто просто фабрика означава текстил или тъпо. Всичко това се роди от изтъкано от измислица. Реално от колелото на времето ми е тази идея. И реално в някакъв смисъл на думата тази вечер ще го нарека така, утре започва днес. А именно това е защото ние правим един поклон към цялото ни детство и то невръстно детство. Аз бях първи клас, той бил на 5 години, не на 5 години, 4 години. Той ще разкаже после за себе си, защото е много интересна историята. А сега ще ви кажа защо реално никога утре не е сам за себе си, а винаги е фундиран на днешния ден. Тези две книги са реално, може би най-големият ни труд до сега и успех едновременно с това. Тази е написана преди 10 години по случай 30-та годишнина на поредица. Тя е започнала в 85-та, когато аз съм студил. Тази пък е първата, самата първа, един вид, която се чества. Той ги преведе, много добре се получи, той ще разкаже повече за това. А сега ще ви разкажа реално преди да се случат тези книги, защото те се случиха последната половин година и един месец. Всичко започна с Любомир Николов. Това са първите книги, които направихме. Любомир Николов не само, че е човекът, който един вид въведе книгите ни в България, той е човекът, който може би знаете, преведе Властелина на пръстените и го направи културния феномен за нашето общество. То бе началото на целият този фентъм и на цялата тази култура, която и вие сте част от нея, дали знаете или не, защото без това нещо няма да се случи, особено в България. Аз обаче имам една по-дълбока идея, която искам да ви споделя. Всичко това се случи заради Любо Николов, който беше много болен, и на нас ни дойде, на мен ми дойде идея. Просто се сетих за Робърт Хайнлайн. Аз за това тук обикалях да разглеждам. А и го усетих, че ще намеря. Това е една от неговите книги. Тя е за ядрен апокалипсис. Доста е готина, оптимистична, не за разлика от повечето неща. Там видях мисля, че беше странна страна. Една невероятно готина книга. Може би тази преграда трябва да си тази, защото може да ще откал. Винаги съм крал книги и не съжалявам. Това ще го обясним, това трябва да го разшириш малко. Като всяко, колкото казвам книги, винаги след това нося поне по 3. Но да ви кажа защо това се случи и защо то расте всъщност с математическа прогресия. Робърт Хайнлайн е един от тримата големи гросмайстери, които се казва на фантастика. Заедно с Азимов и Кларк. Самия Азимов казва: не знам кои са втори и трети, ама Хайнлайн е първи. В България Хайнлайн, за съжаление, по време на социализма много слабо е издава, защото са го набеждавали за неподходящ за края на социалистическото общество. Той е всичко друго, но не е човек, не е ненавистен човек. Препоръчвам ви го и сега ще кажа първо, защо той оплоди нашата идея и защо оплоди цялата фантастика. Мисля, че края на 60-те години той самия е много болен по едно време и си дава сметка, че човешките същества страдат поради много причини, но някой от тях може, за облегчаването им може да помогне. Кое е това нещо? Кръводаряване. Той създава за това Хайнлайн Society и много неща се раждат покрай това. И вие, защото и Колю ни каза, че за аниме феста, как скажеш? Комикона всъщност е баш събитието, за което също трябва да спомена. Хайнлайн, бидейки най-известен, най-големия, но много влиятелен писател, на един от тогавашните комикони точно в Сан Диего каза: ще дадем автография на всеки, който даде кръв. И феновете всъщност полудяват по това нещо и ще ви го кажа така. Вече 50 години в Сан Диего на комикона хората дарят над 50 000 банки кръв. Това е нещо, което
колкото за България за цялата година. За съжаление. Казвам го с оглед на това, че самия Любо страдаше от болни българици и беше на хемодиализа. И точно тази идея ме осени и си казах, добре, Хайнлайн си го знае. Кой тогава може да достигне за българския Хайнлайн? Разбира се, това е Любо Николов. И тогава сети, че също това има нужда. И реално само тази нашия мерак да помогне, се случи всичко. Защо? Защото ние не тръгнем с голямата идея, че ще правим издателство, че ще правим книги, че също ще направим 5 книги първата година и след 10 миналата. Мислехме, ще направим жест като човек и просто ще речеше на каста. Слава Богу, се случи много неща. С нея се запознахме и с много други хора, които искат да рисуват, да пишат. И затова вече се учи и това нещо, което всъщност списанията, които всъщност българското общество, българския фендъм, страстно задължава, дори да не си дава сметка. Защо? Защото всяко едно общение, вие тук сте кухи, го си давате сметка, става именно с живия контакт с другите хора. Така и всеки един клуб, по което и да е нещо, се разпада, когато спре да се събира. Вие също може да знаете, че самата дума църква означава кръг от хора. Хората общуват и един друг взаимно си помагат и осмислят. Всеки един фендъм, който отиде от клуба в кръчмата, рано или късно свършва. Затова е много хубаво, че си имате място, че се кефите и всъщност, колкото и него чух, че се раждат точно такива идеи, които и реално при нас така се случва. Аз съм лицето на това нещо, обаче реално аз може би правя най-малко. Не вече само да говоря. Така че аз ще дам думата на човека, който всъщност толкова много неща направи. Само да спомена едно нещо. Ето, това е книга на Елена Павлова. Тя също е толкова вдъхновена от Хайнлайн, че аз също миналата година я питаха, ти от Хайнлайн ли си? Така. И много и аз. И в този смисъл на пак се затвори този кръг и пак сме на Хайнлайн. Така, моето братче. Привет от мене. Брат ми представи най-общо идеята ни за издателството ни, което е скромно, в смисъл. Знаете, големите издателства са 50-100 човека, големи капитали, планове дългогодишни да издават всякакви поредици, много пари, много средства. Двама души да се хванат и така малко на панкария да кажат, дайте да пробваме какво ще стане и то да се получи нещо. Защото така ще го кажа, разбира се, имаше хора оптимисти покрай нас и има още, слава Богу. И срещаме нови такива, които ни дават идеи и подкрепа, което не е никак малко. Но има и хора, които казват, вие сте бокуци и гледайте си работата. Откровенно ви го казвам. И той имаме така казва, така че. Да, може. Имайте го предвид, че с времето, когато каквото и да се захванете да правите, защото те първа ви предстои, малко или много, не ви подценявам по никакъв начин, напротив. Казвам ви, че каквото и да захванете, по-скоро ще има хора, които ще ви мислят и доброто, но ще има и такива, които да ви мислят лошо. Не им обръщате внимание на вторите, на първите, на драго сърце им обръщате внимание. За книгите да ви ги представя, все пак най-накратко, той брат ми спомена за Любомир Николов. Ако някой от вас е чел книги и игри, всъщност да ви обясня какво всъщност са те, или ако не е. Това най-общо е води се, чисто технически ще ви го кажа първо, после ще ви разясня по-детайлно. Интерактивна литература за младежи, юноши, условно между 12 и 18 години. Жанровете са, може да е фентази, може да е фантастика, може да е реалистично, може да е историческо произведение, абсолютно всякаква тематика. Чисто може, разбира се, да, последният ни брой от списанието е точно за такава тематика. Ще стигна и до него, макар че имам една бройка да покажа от него. Абсолютно произволно като жанр. Ето и мистерии там. Мистерии, фантастика още, криминална фантастика. Да. Какво представлява книгата игра?
Разбира се, тук абсолютно всички могат да разгледате за какво става въпрос и да видите. Ние така че ще оставим бройки на Никола Иноцента. Ще може да ги разгледате, да ги четете, да ги изиграете. И да ги крадете, не се представи. И да ги крадете, да, ще се погрижим да има още. Това е книга, която е разделена на около 400 параграфа или епизода, или глави. По същество започваш от първи епизод, прочиташ го и накрая той, да речем, ти дава, авторът ти е дал възможност на къде да продължиш или изборът може да е морален, може да е чисто математически или произволен, наляво, надясно или напред ще забиеш или на къде ще отидеш. Имаш дневник, в който си попълваш информацията, която натрупваш. Така развиваш персонажа си и тези хора, които са започнали да ги пишат тия книги, точно това са смятали като основен проблем примерно на класиката. Да четеш класика, дали Робинзон Крузо или което и да е, това ми хрумва на примериста, ти мога да не се вживееш в живота на този човек, защото ти знаеш, че той от друга епоха и него са го вълнували други проблеми. Тоест, мога да не е толкова съвременно да звучи колкото на вас, на нас, на всички. И в една такава история ти малко или много подобно на кое да RPG, бордова игра, трябва да се вживееш в персонажа си. Книгите игри са предимно синглплеер или солови игри. В смисъл сам да си ги четеш. Нали, може, разбира се, и групово хората да взимат решението, но няма много герои в самия геймплей, като игра. Но това всъщност е типа жанр, който ражда после RPG-тата на Запад. Нали, това нещо се е родило края на 60-те, началото на 70-те години на миналия век в Англия и в Америка. Има своя разцвет едни 10-15 години, после RPG-тата и бордовите игри и D&D и всичко това го поубива до COVID-а. Когато започна тая истерия масова и хората да си седят вкъщи, да са сами, да не се събират хора, да се общуват, хората започнаха на Запад поне специално да четат отново много книги и игри. Точно с тази идея, защото една такава книга, тя, разбира се, може да няма литературната стойност на някое дълбоко произведение, но в него винаги има някаква идея, която ще ти хареса и ще искаш да пресътвориш по един, втори или трети начин. И всъщност, нали, Любо Николов, ви споменахме, че той е човек, който в България го създава това нещо като явление. Той е първият преводач и писател на български книги, но може би най-известната поредица е точно тази Пътя на тигъра. И в България, и в чужбина. Пътя на тигъра разказва буквално Нинджа и в случая Отмъстител. Това е първата книжка от 85-та, в случая преведена от нас и издадена от нас. Но това нещо, как да ви кажа, 90-те години бяха малко кофти, поради обстоятелството, че тогава нямаше интернет, нямаше... много неща нямаше, дори телевизия нямаше. В смисъл, имаше една-две обществени телевизии, които да гледаш и през останалото време беше сам за себе си. В смисъл, такова беше времето, че повече се четеше, дали е стойностна или не литература е друг въпрос. Имаше си пак за всичко, за всякакви вкусови интереси. Дали ще го харесат хората, но децата тогава толкова много се зарибиха и в интересна страна се радвам, че сме във Враца, защото това си дадох сметка. Тук е бил, а може и още да е този комбинат за печатница, която е произвеждала книгите и игри за цяла България. Да, била е, това е печатницата, която можете да ще намираш заочно така, която е събирала. Това е било. Да. Имайте предвид, че ми беше малко странно да дойда в Враца и да им кажа какво е книга игра, нали? Но пък, да, винаги може да има човек, който беше да не като знае. Пилгримидж, така се чувства. Да. А защо го казвам? Защото те са били толкова популярни 90-те години, че са удрили тиражи от няколко десетки, къмто дори някои легенди разказват за 100 000 тиражи. Което ще рече, нали, невероятни печалби и всякакви такива щуротии. Това вече го няма. Тук говорим за доста по-малко тиражи. Но пък да ви го кажа за вашия град, нали, който не го знае, да го знае. И тези книги по същество позволяваха да се вживее човек в американските филми, колкото и малко да бяха тогава. Точно 80-те и 90-те нинджите бяха най-популярните. Нали, сега, ако е Star Wars, е завзело всичко и не остава никакъв въздух за дишане на някакви алтернативни сюжети. Тогава нинджите, лилави, червени, американски, всякакви филми бълваха се,
даже не от Холивуд, тия B-movies, които нали, сега ги снимат по България. Директно стрето от видео или DVD. Такива филми и хората ги обожаваха. Те бяха безумни, разбира се, както и да ги погледнете. Повечето от тях, да. Повечето от тях, да. Но пък имаше такива неща като Шогун. Те направиха нов сериал по това, ако някой от вас го е гледал. Ще направи връзката. На Джеймс Клавел е книгата от 60-те, 70-те. Има... Disney Plus сега ще Не, май втори сезон ще има даже. Да. Техно ли е това нещо? Да, Disney Plus дали правата. Аха, супер! Едно добро нещо да има от Disney. Последните 15-20 години. Поне според мен. Грешно виждаш неща. Може. В смисъл не знаеш какво ще направят. Да. Пожелаваме им успех. И как такива едни книги могат да те вкарат в това нещо? В идеята, че наистина може да си представиш, че си нинджа. Те много прозрачно започват точно с описание. Това е книга, не правете номерата, които са такова, като кетче едно време. Нали? Да, не се бийте и не си чупете вратовете, защото ще пострадат. Да, защо го казвам? Защото буквално мисля, че има сцени, понеже имаше различни... Нали, такова е повествованието, че различни бойни сцени. Не знам доколко се вижда, после може да разгледате, разбира се. Има просто различни удари и хвати. Забавното е, че като деца той се опитваше да ги практикува върху мене, но не и обратното, защото Да. нямаше да свършим това. Така е, да. Чупил съм си главата някакво пъти. Ама сам. Да. И това е идеята, че този тип, това се опитвам да ви кажа експлицитно и да го обясна. В смисъл, поне за нас все още е така, или телефона и компютърната или телефонната игра или кое да е друго забавление, то ти представлява някакъв интерес, но много бързо губиш интерес към него. Защо? Защото повечето игри вече са дори pay to win, ако е за игри, в смисъл трябва да си плащаш или постоянно трябва да си в играта, в смисъл да губиш времето, в един момент умръзва. Книгата... Да грайндваш. Да, то даже не е игра, то е някаква статистика. Книгата е винаги до тебе, някъде там, нали, който си има библиотека вкъщи, винаги може да си извади една, втора, трета, пета, може да не му хареса, да я върне, да вземе друга, може да няма ток, може всичко, може да е на път и може да чете книги. И това за нас е, как го кажа, много е ценно. Много е ценно, защото ние сме го правили. А защо сме го правили? Той, брат ми, го загатна. Тази книга, поредицата, с нинджите, която излизаше 90-те години, това ми беше на мене букварчето. В смисъл, аз съм бил буквално наистина на 5-6 години, още не можех да чета. И той ми я четеше. Обаче явно в един момент му е омръзнало да ми я чете или е трябвало да си чете уроците евентуално или нещо такова. И той ме научи да чета български език на тази книга. Което да не е някакво най-големо такова, но за мен си е топъл спомен. Това е било преди 30 кусор години и съм го запомнил. Като ясен момент, един от най-хубавите ми детски спомени в съзнанието. Хората, за да създават съвместно спомени, то точно това трябва да има нещо общо. И като говорим за общност, точно това, нали, пак, каквото сте вие в момента, нали, хора, които играете игри, но си говорите за едно, второ, трето, пето, десето нещо, учите се, в смисъл учите се не като училищното познание, да научите Менделеева или някаква друга таблица, да я назубрите, ами наистина виждате интеракцията между хората, в смисъл как си взаимодействате. И тези игри по някакъв начин, някои в по-голяма степен, други в по-малка, го предлагат това нещо. Дори само като игра. А когато се вживееш, наистина вече идват, мисля, точно този тип наши изписания, които направихме, те не са оригинална идея, правене опит през 90-те, тогава, когато точно няма интернет, списание да издаваш, в което хората да си пращат мнения, писма, предложения, откровен хейт или каквото ви хрумне и това да се компилира в едно такова списание, което да създава точно тази общност. Значи ти мога да живееш в Враца, в София или в другия край на България и да си пишете писма и да комуникирате. А и в Канада и в Австралия. Примерно. Нали, сега има интернет, ясно. В смисъл, това не може да компенсира бързината на пренасенето на информация. В смисъл, ти можеш буквално да текснеш по 1000 канала на някой човек в други край на света и той директно да го получи.
Но пък има нещо, което го няма в интернет. В интернет, ще го кажа по-така смекчено, в смисъл, това не е към вас, разбира се, защото дори не ви познавам, нали? Но има хора, които се правят на невероятни герои, нали? Така наречените интернет warriors, social warriors и всякакви warriors. В смисъл, които много могат да пишат глупости, но нямат смелостта да го публикуват. Това го казвам защо? Защото примерно нас ни критикуваха веднага. Гадна е корицата на това илюстрациите не биват. На трето си изкуствен интелект съкън не става. На четвърто има правописна грешка, на пети ред на 16-та страница. И човекът се замисли, това е безумие. В смисъл, идеята нещо да е написано на книга и на хартия и да е отпечатано в едикъв си тираж, е, че то ще стигне до повече хора. И да, може да има правописна грешка, но то точно аз мисля, че така започнах разговора с вас, диалога ми, монолога ми, но пък мога да се включите и да ме прекъснете и да кажете, това говори пълни глупости във всеки един момент, разбира се. Но идеята е, че когато е напечатано и когато си изявил и си се показал като заявил си себе, окей, направил съм правописна грешка, объркал съм това или това и все пак мисля, че продуктът ми е добър и хубав. И нали, показвам го и всякакви хора има, разбира се, нали, едни казват харесвам и други не ми и така нататък, но тези списания са точно тая идея да се разшири и да стане по-популярно. А защо? Нали, основната идея е, че четейки книги и игри, ние после продължихме да четеме фентази, нали, Любомир Николов за Властелина на пръстените, нали, то си се надграждаше във времето. Вие повечето сте по-големи от типичната възраст за книги и игри, когато ние ги четяхме, но това беше феномен, който в училище, в голямото междучасие, хората можеше да си говорят за книги. Готините деца четяха книги. Да, това не беше странно. Това беше странно. Нърдовете, нали? Да си говори за книги и някой да каже, ама аз съм го гледал в еди кой си филм. Нали, някаква конкретна сцена. И трети да каже, да, то е така, то може точно там да е взето. И така да се надгражда. И всъщност това е, как да кажа, това е много конструктивен разговор. Това е разговор не за коли, телефони и трети глупости. В смисъл, в които small talks, това на английски така се нарича, празни разговори за времето. В смисъл, наистина не може всеки да си говори за дълбочината и същината на нещата, които те вълнуват, или не всички, но понякога има теми, които се заслужават тия обсъждания. И всъщност точно това е, което се опитваме да направим с нашите книги по някакъв начин, да го възродим. То, разбира се, историята никога не се повтаря по един и същи начин. Минута-две да ти взема. Минута-две да ти взема време. Да, той достатъчно добре го каза, именно за тази идея за общност. Обаче аз ще ви го кажа по един друг начин. Аз самия съм завършил изобразително изкуство и именно защото се влюбих в него точно тези. Само че 90-те години бяха едно такова нещо, че изобщо българска комикс умря, защото всички списания умряха, а за да се създаде един комикс са адски много пари, адски много труд, ресурси и така нататък. Всички художници се прехвърлиха, не всички, някои към по-прости илюстрации, за по-бързо време, много от тях даже отидоха в киното. Много по-неблагодарно, защото самия занаят е такъв, защото те, които почнаха да правят този тип кино, бяха жестоки хора и експлоататори. Но идеята е, че както и с нея се запознахме, така и с други хора се запознахме, те получават сцена за изява. Дали в изобразителното изкуство, дали в самото писане. И аз ще ви го кажа така, ако аз сега върна 20 години назад и знам, че аз мога да рисувам и по някакъв начин да не ми се смеят дори даскалите, такова, що го учите. В смисъл, 90-те години, края на 90-те години бяха абсурдно време, в което нищо нямаше смисъл, макар че ти натякват учи, обаче ти просто знаеш, че светът е. Горе-долу и сега се случва същата трансформация. Тя е същата трансформация, защото вие много добре знаете, че никому не са нужни хартията като хартия сама по себе си. Много хора предпочитат таблет и сам го разбирам защо. Но именно заради това, тази жива тъкан на хартията, той като да танцуваш с жена или да танцуваш с virtual reality. В смисъл не е важно. И ще го кажа така, това, което той започва, аз просто ще го крадя така. Края на
епохата на митовете, знаете ли кога завършва? Когато се пише Теогон, когато обясняват този митичен свят на боговете там на Олимп и така нататък, и хората разбират, това са пълни глупости. В смисъл, почват да го критикуват. Всяко написано слово подлежи на критика, на осмислене и на интерпретация. И тогава също става истинското изкристализиране на идеите. Идеите се развиват само чрез прехождане на критика и разбира се, критиката в никакъв случай не е нещо лошо. Ще ви го кажа така, защото вашата, доколкото разбрах, страст е да опитате да правите такива игри. И те се правят само в конфронтация. Както може би знаете, че войната е нещо, което развива технологиите, но то не е просто с идеята дайте да избием хората, а в самия конфликт всеки търси да подобри себе си. Модерната наука, която се случва 60-те години насам, се случва чрез принципа на фалшификация. Какво означава това? Измисля си теория, събираш някакви там доказателства, факти и така. И ако класическата наука допреди това, ти си търсил, като в литературите се описваш си защо си прав, колко си умен, колко си плати. Модерната наука се прави чрез самобичуване и разумогосване на самия себе си. Да докаже защо не си прав. Успееш ли само да докажеш защо не си прав, разбираш, ще си подобриш теорията. Ще си подобриш играта, геймплея и изобщо такова. Вие разбирате за игрите, как когато играеш една чужда игра и виждаш къде се дъри, даже сам си променяш правилата, за да е по-готино. И ние сме го правили на време. Защото много от книгите бяха Друг ако тип. не бъгави, безумия. И именно това е имунната система на творчеството. Човек трябва да желае. В смисъл, критиката е най-големият любовник на Твореца. Само човек, който всъщност живее сам в някакви такива имагинерни свои вселения, може да презира критика. Но критиката трябва да се фундира на обективни истини. И дори моето лично мнение да е такова и такова, то поне да е така. Защото в днешния свят на всъщност на хейт-спич, хората го правят чувство на сейкър. Не е, защото не харесват нещо, не е, защото пак харесват друго. Просто е спорт и мода. Просто е спорт и мода. Той затова знаете, че не знам дали знаете, нарича се лица, ние сме физически, емоционални и духовни лица, същества, но има персона. Персона е маска. Това е от гръцкия театър. В интернет хората имат персона. И аз ще ви го кажа така, защото вероятно и вие сте го почувствали това. Както и Ницше беше казал на времето, когато човек твърде дълго се вглежда в бездната, когато аз се гледа в него, аз искам да го използвам като това. Когато човек се слага маска и твърде дълго държи тази маска, тя му се впива и остава с истинското лице. И много хора, всъщност това има толкова тежки вече душевни разстройства, те вече не живеят собствена си живот. Те живеят някаква имагинерна личност. Обаче, когато се сблъскат с действителността, те тогава крушат. И именно заради това се радвам, че вие си го имате това нещо, защото не знам дали знаете, това много хора са го казали, и Алберт Камю примерно. Най-сладкото, но затова па и най-трудното нещо на този свят е човешката взаимност. Ако вие сте успяли да го направите тук, с 1, 2, 3, 5 души, колко са повече, това ще е най-ценното нещо, което ще имате за бъдеще. Затова, като чуете чичаците, като говорят за казармата и така нататък, това не е за извращението там и за. Защото там се намери човек, който изстрадва същото нещо като тях, като Лепо самия, и те правят точно този emotional bond. В смисъл, човека, който е преживял също. И всъщност дори ти е помогнал, а не е гледал да си спаси собствените си. Затова този тип от приятелства се завият. Когато човек яде да си вика султан заедно с друг, това става не просто даже жената, децата, дали ги се пълнат, това са, за съжаление, по-крехки съединения. И всъщност, пак го връщам към играта, защото играта е най-ценното нещо за едно дете и как разбирате, че едно дете ще е успешен човек за напред, е когато другите деца искат да играят. Защото е готино. И в този смисъл на думата вие получавате от себе си, чрез себе си, поне така, мисля, че сте си, така групичка. И в този конфликт на творчество, да подобриш чрез критика другара си, това е най-добрата услуга, която може да направи.
разбира се, тук вече си е до моралната, все пак държаливост да бъде обективно. И ще го кажа така. Аристотел на времето каза, Платон ми е мил, но истината ми е по-мила. И това е всъщност нещото, което го правим. Ние сме дебелокожи не само физически, а най-обичаме да ни хранят. И аз ще го кажа така. Именно защото той се научи да чете заради тази книга, той затова я преведе тази. И всъщност трима японисти, т.е. двама японисти и един кореист, го похвалиха, че те не могат да направят толкова добре. Но за хората, защото точно тази черна ядка е да искаш да унищожиш чуждото. Точно това е, което той визира. Те ще опитат да ви вкарат в калта, да ви привезат и да ви отчаят и всъщност да ви откажат. Но, не знам дали знаете, то не е нужно без да са религиозни хора, но това е смисъл на дявола. Дявола просто иска да разруши творението. И всъщност всеки един човек, който изпада в тези щения, също това иска да унищожи друг чуждите дела. Не да създаде нещо свое, а да унищожи чуждите. И всъщност вие сте в един съюз срещу за сега невидими сили, но ще ги видите. Мога да кажеш нещо ти? Да. Да те привикнеш. Тя казва, ще я представя. аз съм буквално, да. Така, нали, отнесохме се малко, ама пък смятаме, че това са неща, които че са ценни да ви кажа. В смисъл, нали, не, че сме... Не питай старила пътил. Да, не питай старила пътил, да, това е добра народна приказка. Всъщност, нещото, което искахме да кажем и да покажем е, че нали, пак само за последно за тази критика въпрос, на която и ние получаваме и сме получали и затова правим някаква обратна връзка към вас. Когато започнахме да издаваме книгите, търсихме си художник, който да ги рисува. И разбира се, нали, предлагахме и дори парични средства срещу това, защото нали, много хора очакват, че ще им го направят безплатно и нищо няма да се случи. Не се намираше такъв човек. Ако сред вас има художници, имайте предвид, на драго сърце каним ви от сега. Но точно това е, намерихме човек в нейно лице, който да ни рисува нали, част от нещата, намерихме и други художници. И се получи много готино, защото това, как да го кажа, в смисъл, разшири се проекта, нали, от началото, просто от няколко книжки, които са направени предимно дигитално. Ето това е една такава, да речем, корица. Макар, не знам нали, доколко се вижда, но идеята е, че макар и компютърно направене, и по наше мнение много хубава, тя винаги ще се личи, че е правена от компютъра, не от човек. Защото човешкото, едно от най-хубавите неща му е, че не сме съвършени в смисъл. Не сме по кълъп направени. Нали, компютъра винаги така го генерира. И в този ред на мисли ще помоля и Такухи да дойде да каже някакво думи за идеята изобщо за изображения, в смисъл как го чувстваш, защото със сигурност това е нещо за мен непознато, самото рисуване като такова съм. Да. Стики, да оттам съм. Не, ти това не мога. Така, да ви се представя, казвам се Такухи Михайлова и съм илюстраторка на поредицата Нинджа, която съответно те ми дадоха да направя. Как се случиха нещата? Преди колко 2-3 години мисля, че минаха вече. Се свързах с тях по Фейсбук. Видях, че имат обява, че се търсят илюстратор за поредица, фентази, фантастика и така нататък книги. Първата книга, която ми дадоха, така и не излезе. Да, гримуар. Като до момента аз не бях чела никога книги игри. Признавам се. Не ми се беше случвало, не се бях сблъсквала с такава литература и ми се наложи да я прочита цялата. Толкова много се заребих. Аз я препрочитах отново и отново, за да видя какви варианти, какво ще се случи с главния герой, в какъв капан ще падне. Ако направя това, какво ще се случи с него. Защото те, разбира се, ми казаха, нарисувай каквото прецениш, нали? И аз какво да преценя, като аз трябва да прочита цялата книга, за да разбера какво трябва да нарисувам. И след първите ми впечатления, вече си избрах там 5, 6, 7 сцени, които да илюстрирам по начина, по който аз ги виждам. И те ми казаха, супер, страхотно, нали? Обаче за момента ще действаме и по други проекти. И викам, добре, няма проблем.
И иллюстрирах още една книга след това. И сега ми се наложи да работя по тази, която е страхотен екшън, ще ви кажа. Има бойни сцени, съответно няма оръжие, единствените оръжия са шурикените, които по време на разиграване на играта ти придобиваш еликсири за придобиване на умения на предмети. на умения, на предмети и така нататък. Иначе До всяка RPG, работата по самите илюстрации се случва дигитално, като аз предпочитам първо на хартия да си надхвърлям скиците, защото винаги хартията е една медия, която е неизменна част. Обичам да си го нарисувам на хартия, като искам да го изтрия, така съм свикнала, така си работя. Не знам, някой от вас тук рисува ли, има ли афинитет към красивите илюстрации? Всички като цяло, които гледат игри. Да, всички като цяло, които играят игри, които четат книги, със сигурност, ако ще и филми. Защото и във филмите има изключително много, в аниме филмите, в реалните филми има много работа на илюстратори, в анимационните филми има изключително голяма работа на художници. Но това, самата илюстрация е неизменна част от една книга. Тя придава цялост, придава един вид разгръщане на въображението на читателя, бих казала. Ти виждаш нинджата как изглежда и вече си представяш как подскача, нали, и как се бие в различните екшън сцени. Това придава допълнителна стойност, особено като е рисувано от човек. Съответно, нали. Няма проблем. Изкуственият интелект е нещо, което навлиза много бързо в днешните времена. Не знам, тук има ли някой, който хейти изкуствения интелект? Да си признавам. Не, аз съм философи, но изобщо знам за какво. Трима сме вече. Трима са. То аз така и с жените правя, обаче едно време с това ги искам, нали? В смисъл, няма проблем с парадоксите. Да. Честно казано, има много големи дебати относно изкуствения интелект, но той вече е неизменна част от нашата реалност, от нашето ежедневие. Всеки си прави някакви аватари и тем подобни глупости, Фейсбук, бълва шит. Но, въпреки всичко, това нещо продължава делото на хора, които някога са започнали. Искаме да продължим фантастиката, искаме да продължим по този начин това, което хората са създали, да се задържи във времето и все повече хора, все повече деца да имат достъп до този тип литература, особено това, че е интерактивна. Много е интересно. Той ви показа тази корица. Тази корица я създаде той. Както се пожелувах, обаче не е шега, той и такъв стики и фигура не може да прави. Наистина. Въпросът е, че той е историк и той, знаете, там промптовете задава какво, как, като исторически сетинг, културен сетинг да бъде и го създава. Въпросът е, че всъщност тази книга, защото дето каза тя, аз на нея дадох една задача, пък тук на други хора друга задача. И хората, може да видите после илюстрациите, те са правени от хора. Мен ми харесват, допадат много. Но то, както знаете, в изкуството има много стилове, а и разбира се, всеки един стил иска да вмени различни усещания, как и да е. Ще ви го кажа така. Хората бяха направили корица, илюстрирана, цветна, за която аз също им платих вика повече, отколкото също. И феновете на книгите игри казаха, че е много грозно и много тъпо. Ако ми следите мисълта, тогава той генерира това нещо за $70 на Midjourney за цял месец и още много други неща. Някои така прекрасни. Но в този смисъл на думата, тук трябва да го кажем и това. Много често нашите зрители са прасета. И ние не можем, и вие не бива да им фърдате бисери. В този смисъл на думата, това е дъмдаун. Обществото ще продължава да затърпява, но тук въпросът е на компромисите. Човек никога не трябва да прави компромиси със себе. Да, с читатели, клиенти, това може, но истинска трагедия на изкуствения интелект и всъщност на всяко едно откраднато нещо не е, че е откраднато, а че човек си го преписка на своя колега. Ако кажеш, да, аз го направих с изкуствен интелект, генерирай го, което не ми прави. Просто че аз никога в един момент няма да кажа, че ето дори и ето тази илюстрация съм я нарисувал аз. Защото не съм. Не, че не мога, няма да искам, не, но и в този смисъл на думата
тази подмяна е нещо, което унищожава, всъщност горчава също. Аз ще ви го кажа така, защо. Вие, защото са по-малки, може би не си спомняте, обаче вие знаете сега хендкрафт нещата колко са скъпи. Точно изработено. Да. Преди 20 години, 25 години струваха нищо. Абсолютно нищо. Хората не го ценяха. Като кошници и всякакви такива неща, ето грънци, такова, бяха без пари. Хората умираха от глад с тези занаят. Сега ще стане абсолютно същото с всеки един занаят. Всяко нещо genuine, което ще започне да се цени много повече. И не само това, ще лъзнат всички тези притворни твари, които се правят на творци, всъщност не са. И това е хубавото точно на тази селекция. Виждам, човек винаги трябва да намира добро това злато. Изкуственият интелект ще свали маските, както и това е хубаво, да. Няма да се крият повече. А истинските творци ще се изкачат на това. Последните дни правих едно проучване и пише една статия за следващи или последващ брой на списанието за българските комикси. Парадоксално или не, първите български комикси се появяват 1924-5 година. Това означава, че реално българският комикс е на 102-3 години. Малко хора го знаят това. Първи български комикс. Той не е български, той е... Те се появяват в такива като подлистници, във вестници, илюстрован свет или свят, нали, с онази ятовата гласна. Може да се прочете и по двата начина. И това са, мисля, че като истории са за Хитър Петър, разбира се, най-класическата история. Поне оригинално българската история, като комикс точно средата на 20-те на 20 век е Хитър Петър. И идеята е, че много хора тогава са искали да рисуват и да показват уменията си и така и са надграждали. И хората, които 20-те години пак на този минал век, са рисували комикси, 40-те години вече са скулптори и са направили половината градове на България. В смисъл, нали, те не са го очаквали, но тръгва се, искам да кажа с думи много, едно просто нещо. Просто се започва с един опит. Опит дали за писане, дали за рисуване, дали за четене и прочитане и нещо ново и така като се натрупа критично количество информация, то просто сами ще започнете да бълвате и ще си намерите пътя, в който ако искате, разбира се, да творите, дали ще са бордови игри, картови игри, такива игри, не игри, нещо друго, различно, така нататък. Ще си намерите пътя, ако го търсите. Аз само искам да покажа. Тази книжка ме грабна много. Тази книжка е Душеят на Марко Салони, да не му объркам името. Тя е с изключително богати илюстрации. Тази книга ми стана любима, защото е много интересно направена. Тя си е като вид лабиринт, който... Пъзел игра, точно. Пъзел игра с прекрасни илюстрации. Смисъл, тук се вижда, че трябва да минеш през кораба. По някакъв начин книгите игри в повечето случаи се играят с зарче. Съм забелязала. Най-често, да. Най-често се играят с зарче и по този начин се пък определят точки, пътя и така нататък в играта. Този ред на мисли много е красиво, когато книгата е направена на ръка. Без съмнение. Да, това принася много повече стойност, според мен. И тази специално се доближава повече до бордовите игри, според мен. Много е впечатляваща. Аз даже си мисля, може ли да пуснем тук да не Ама като свършим, ние буквално мисля, че свършим, просто ще поканя всички да заповядат и да гушкат, да гледат и каквото искате да... Просто да видите, защото са много, все пак са много неща и просто разгледайте абсолютно свободно, да. Така че заповядайте, да, и ви благодарим за вниманието, за поканата. Аз ще малко и ще ви насоча